Здравейте, здравейте на всички! Гледам, че тук някои хора показват ми, че в техните страници, в Фейсбук и така нататък са ме изтепосили в физиономията ми, говорят така. В моите видеа не споменавам имена. Който се е припознал в видеата ми, да си вземе поука. Сега пак говоря за маникюристите и педикюристите и за преподавателите в тази професия. Изглежда, че разрових някакво гнездо на змии и хора, които са се събрали там и си правят там змийски партита, така да кажа. Няма значение. Искам да кажа на хората, които записват курсове за професионална квалификация, маникюра и педикюра, да видят видеото ми по кои закони работим ние, какво трябва да се иска от преподавателите. Много е важна техническата част, разбира се, но без теоретичната част няма как да се постигне качество. Факт е, че в салоните за красота маникюрните бюра са празни, няма кой да работи. Няма качествени маникюристи, педикюристи. В същото време от курсове с удостоверения излизат на кило, както казвам. И това е нашия протест всъщност. Че има много обучения, а пък няма после добри кадри, които да работят в салоните. И това е факт. Имена не съм споменавала, няма и да споменавам. Не ми се занимава по-скоро с глупости, правя го наистина за целия бранш. И това е добре всъщност за всички, това, което правя и ровя там. Какво да кажа? Много голяма простащина. Скетчовете, които правя, те също са тенденциозни. Това е социално-политическа сатира. Тези скетчове също не са за прости хора. Не знам. Ето така, никога не съм могла да се боря с простащината. Ама и не искам. Няма смисъл. Всички, които искат да запишат курс за професионална квалификация, да знаят, че когато започнат самия курс, задължително трябва да имат теория, върху която после да започнат да практикуват на база на тази теория, да започнат да практикуват. Това означава, че си трябва време. Не може за 2-3 дни един начинаещ, за 5 дни дори. Един начинаещ човек след 5 дни курс за маникюр или 7 дни, дори да получи това удостоверение, той не може да се нарече професионалист-маникюрист. Няма как. То е показателно. По салоните няма. Правила съм интервюта, идва, аз съм за интервюто за маникюрист. Добре, заповядайте. Основни неща не знае. Някой път не сме стигали до там, че да я видят технически какво наистина може, защото тя основни неща не знае. Не ги знае, тя не е имала времето да ги научи. Да, наистина с удостоверение, завършила е маникюр, при ети кой си, нали? Пак казвам, аз имена и не сочам с пръст. Нямам думи. Нямам думи! Когато сте с удостоверение за част от професията, това означава, че трябва да запишете и за другата част от професията, и за следващата част от професията и така. Когато наемаме хора в салоните за красота, е нужно да имаме по-високи критерии за тези хора, които ще наемем. На мен това ми беше мисълта. Няма да влизам в полемика и в разни битки. Това е немислимо. Не ми е това целта. И това, между другото, е показателно. Хората там, които се събират и обсъждат, това са тези точно, може би, от които излизат такива кадри. И сега нормално аз им рова в болното място. Нормално е да от хора с такъв интелект да излизат такива неща.
Peace!